Сега ще ви покажа как да сменим бекграунд. Отваряме си файл. Избираме инструмента Quick Selection Tool. Маркираме обекта. След като сме готови, си избираме инструмент Refine Edge. Избираме с този мод. Ако искате да го очертаете, да го изчистите така от синото. Давате ОК. Натискате Ctrl J за новия леер. След това отивате файл. Please. Поставяме това за фон, тази картинка. Два пъти върху нея, после фащате тази картинка, бутате я нагоре. И ето го фона.